Момичета, нека да направим една кратка стречинг сесия. Да започваме, като за целта ще трябва да сме легнали по гръб. Така, вдигаме левия крак, задържаме и дърпаме колкото ни е възможно. Така разтягаме цялата задна част, задното бедро и дупето. Оставаме така, десен крак минава пред ляв, ръцете зад, изпънатия крак пускаме и задържаме. По този начин разтягаме седалището. Пускаме десен крак до ляв, сгъваме и натискаме коляното към земя, като се обръщаме срещу противоположната страна. По този начин разтягаме освен ябълката и кръста, усуквайки. Правим същото и с десния крак, втикаме и дърпаме колкото можем, доколкото ви е приятно на вас. Стържаме. Ляв крак пред десен, ръцете зад кръка, сгъваме и отпускаме. Пускаме левия крак до десния. Се опитваме да го свалим до земята, усукваме и задържаме. Изправяме, обръщаме, задържаме за малко в детска поза. Изправяме бавно. Натискаме максимално таза и се огъваме колкото можем. Назад. Повдигаме пръсти, тръгваме с таза нагоре. И се разтягаме колкото можем, като натискаме максимално гърба надолу. Разтягаме гърба, задно бедро, ляво коляно. Даваме навътре, усукваме ето така. Десния крак изпънат и задържаме. По този начин разтягаме ябълката. Стъпка. Сменяме краката. Десен крак. Да е изпънат. Задържаме. Като се стараем да докоснем земята. Пускате докъдето можете. Стъпка. Изправяме. Разкрач. Центрираме. Задържаме ниско долу. Ръцете на колена. Сега тук се огъваме, изправяме гърба. Тук се огъваме. Отново пускаме леко надолу. Огъваме. Изправяме бавно горе. Като отишваме. Изтишваме. Дишваме. Изтишваме. Това беше нашата стречинг сесия. Не я пренебрегвайте. Благодаря ви.